Среща, Лено! Дал Бог добро, Станко! Ма де ходиш, маме? Не сме се виждали толкова време. Па кажи, що правите у вас? Що има ново къде вас? Епа не сме се виждали, ама що ме питаш, ще ти кажем. Берем ядове, Станко. Щерката се ожени, ама не случи ни с маш, ни с свекърва. Лошо, лошо, ама ядове колко сакаш. Па земала свекървата излезнала навънка да рине шума. Па нещо и замерисало, рекла бе, чекай да им да вин шуми, мерише бе. Надникнала пасната, викала, яхния, мамо, яхния. Свекървата чула, не дочула, рекла, да яхне майка ти, ей, да яхне майка ти. Абе, она е мислила да яхне метлата, и е казала. Е, знам ли какво, па не би много време и свекървата почина. Реват глави, кинат, ядосват се. Абе, лоша работа. Мойта седите така и нищо. Па я побутнах, па и рекох, демо ме, реви, да видят, че си я уважавала. Но така треба. А она ми вика, ега, добре, че по княса, вика, ега ти, дзверо. Абе, викам, не мой така, бе. Мина време, и мина 40 и рекла да делят имането. Дойдо, она собра се, девере, тръви, сна и сите се собра, делят имот, делят имание, ама на нея нищо нема. Сега она реве, ама нема оти. Е, така е, Лено, толкова се обича и тъща баш колко свекърва се обича. Вчера слушам кумшийските братлета, малото вика, нане, бърже, тъща ти си удавил бунаро. Он се обърна, па вика, па ние не пиеме от тая вода. Ама, какво да ти кажа, бе, то насека да е така, ядове колко сакаш, па си уратеме дома да купиме прасе. Я реков, че идем на пазара, пойдох, па срещам Чичо Гьоре. Вим, Чичо Гьоре, ти от пазара идеш. Аха, е как върват прасетата? Он вика, с дзурлите напред. Рекох, я па тоя старец. Па викам, абе ти как живееш, бе? Гледат ли те децата, не те ли гледат? Ба, ланич не ме гледа, тая година га падна доваро, цело село ме гледа. Верно ли? А, верно, малено. Ама ти иде ли на задушница, Лено? Ма одих, моме, одих на задушница. Ама он като легнал на един гроб и ревет си глава ти. Не рекох, ма, що правиш, бре, оти толкова ревеш тука. Застрина ти мара, не знаеш ли? Па викам, това не е гробо, настрина мара, бе. Оти тука ревеш. Леле, вика, я се чудим, оти реве, ма ич не ми мачно. Е, като е чуш гроб, какво ти реве? Нема да реве. Така е, Лено, така е. Ох, чека па я да ти кажем. Тръгнах по Сокако, одих по Мегдано, па тръгнах по Сокако, вървим. Насреща ми Чича Киро. Ама он се много пременил, бе. Убави опинци, убави потури, убава капа турил и я му викам. Бре, Чича Киро, много си се нагласил, бе. Къде си тръгнал? Е, пате, така ти одим, се разодим. Ама викам, много ти бендисвам капата, бе. Те кажи откъде я купи. Он ме погледна, па се насмея и вика, я кога купувах, продавача го немаше. О, я кръднал му. Е, сигурно. Тръгнах, после викам, не ми се прибира дома. Тръгнах, срещам Чичоване. Ага. Ама и он пременен, моме. И он пременен, ама се подбира с бастун. А на времето танецо водеше с него. И я му викам, бре, Чичоване, на времето танецо водеше, бре. А сега се подпираш с бастуно. Он се усмии, напа вика, е, носим го бастунот да се варим от невестите, от и много ме налита я. Ау, я гле. Лено, пустото прасо умре, що го купих, моме. Верно ли? Па умре и аз тръгнах те на моя да му кажем, он тъмън от кръчмата излази, вика, що си я надролила. Викам, прасето, дека го купи, ме умре. О, вика, па ти много разбираш, оно не приличаше на прасе, на мачка приличаше. Много разбираш да избереш и едно прасе не знаеш. А я се ядосах, па викам, о, я ако знаех да избирам мъжкато свето, чех да си изберем. О, леле, па, така, е, леле. Много си го и ти закасала да ти кажем. Абе, гледам те през плето. Па се сакам да те попитам, ама не кандисвам. И питай, де, питай. Абе, оти у вас всека вечер доди доктор, бе, да нема некой болен. Ау, па у вас като доди всека вечер един военен да нема война. Я за това не казувам, за това не питам. Леле, па да ти кажем, Станко, да ти се оплачем. Много се поразболех, моме. И рекох да идем при доктору, ама при моето джипи. Ой, дох, прегледа ме уж така, онака, а нищо ти вика нема. Даде ми рецепка, отидох у аптеката, купих лекарствата, лекувах се, ама нищо не ми мина. Затова не съм добре, Станко. Моето джипи нищо не разбира. А, Лено,
Нашето всичко си разбира. Що ги лекува от това си умрат? Разбира си, да знаеш. Айде, си одиме, Станко. Айде. Аз си одиме, моме. Имам вечера да готвим.